Дами и господа, този поздрав е специално направен от трите сестри Йонка, Ели и Руми за техните мъже Огнян, Анатолий и Цеци патроните от село Беленци за най-големите в Южна и Северна България аза. Гърмина Анатолий патрона, всичко морви. Абела Кегили за най-големия Огнян патрона. Хайде брат ми Цеци най-паро, Андо Радомирци, Ебен Веса Вела, Яша бе Цеци патрона от Беленци. О, Анатолий патрона си боса на Северна и Южна България. Всяка майка Огнян патрона не ражда, той е вълк единак и си Амербут, бари фамилия. Капа бара е умен, вали гърми на тримата братя, пак им върви само на пари. Беленци Анатолий е човека, канадикенто Огнян патрона. Ебен Веса душмаят от Дикен, от Цеци патрона. Най-големия онай Баруандо от село Беленци. Анатолий патрона си е постигнал всичко. Има жена, къща, палат и най-красивите деца. Вали гърми на Огнян патрона, пак му върви. О, Цеци патронът е шунен сова керел душман, на щипе равен амен ман. О, Цеци братята ми Анатолий, Огнян си машина, вон да си легендата на Северна и Южна България. Обаре думо како кобаре Вилеско, Огнян патрона от село Беленци. Вали гърми на Анатолий патрона, пак му върви. Те шунен Огнян патрона, о патрони от Беленци до Северна и Южна България. Обарвал ле баро, аве на съвречаве, ми фамилия, на щипе равен амен. Вали гърми на Цеци патрона, пак му върви. О, Цеци патронът е шунен сова керел душман, на щипе равен ман. О, Цеци патрона си машина, о да си легендата на Беленци. Обаре
думу како кобаре Вилеско.